Здравейте, вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия в българския ефир Code Health TV. Здравето на зъбите и устната хигиена, това са темите в следващите минути. Мой първи гост днес е лекарят по дентална медицина, доктор Любомир Богомилов. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Доктор Богомилов, пред какви предизвикателства по време на пандемия е изправена вашата професия? Ами, по време на пандемията, която продължава, ние сме ни от най-засегнатите, защото сме на така наречената първа линия, в много близък контакт с пациентите. Така че сме в доста голяма опасност от заразяване. Хубавото е, че през годините ние сме свикнали да се пазим от различни видове вируси, болести и така нататък, така че сме свикнали с тази опасност. Това, което трябваше да променим в нашите практики, е първо, още преди да дойде пациента, да му се снеме една анамнеза, дали е бил в контакт с болни, дали е бил в чужбина и дали в скоро време е имал температура, някакви такива симптоми, които могат да ни наведат на това, че може би е заразен или е бил в контакт с болни. Това обаче не винаги може да е критерий, защото понякога заболяването протича асимптомно. Така че вероятно рисковете за вас, както казахте и вие, на първа линия са много големи. И всъщност често се казва, че стоматологичните кабинети са сред най-безопасните за пациентите, защото те са стерилни, защото там всичко е стерилно, постоянно се дезинфекцират. Така ли е обаче и за стоматолозите? Ами, според мен абсолютно е така. Както споменах, ние сме свикнали да държим едно много високо ниво на хигиена. Така че аз лично не се представям да работя с пациентите, тъй като вземам всички възможни предпазни мерки. И всъщност нашата професия е такава, че ние не можем да спрем да работим, само защото ни е страх. Не можете, но по време на първата вълна на COVID видяхме, че доста заболекарски кабинети бяха затворени, по-скоро не знаеха стоматолозите как точно да работят, кога да отварят, кога да не отварят. Не всички бяха отворени през цялото време. Ами така е, да. Особено по-възрастните колеги, наистина някои от тях спряха да работят, най-вероятно, защото се страхуват за здравето си. Наблюдавам и една голяма тенденция, че доста пациенти, които има отказано лечение поради страх от заразяване, се обаждат в нашата практика, за да сменят своя стоматолог. Наблюдавате ли тенденция хората да не ходят на профилактични прегледи или поне да го правят по-рядко сега? Ами да, наистина. Особено миналата година, през цялата година, доста хора отлагаха своите профилактични прегледи, почистване на зъбен камък и такива процедури по профилактика, колкото се може повече. И вече, може би от тази година, може би свикнаха с мисълта, че скоро няма да премине тази пандемия. Все пак има успокоение, раздвижване, хората започнаха повече да ви посещават. Лично в моята практика наблюдавам това. Вие наблюдавате ли много случаи на заразени ваши колеги с COVID? Знаете ли за това? Ами, често казвам, повечето колеги се притесняват да споделят, че са били болни. Може би, защото не искат да притесняват своите пациенти, но знам за доста колеги, има и смъртни случаи при нашите колеги. За съжаление. За съжаление, да. Да. Това, което също наблюдаваме, че не зависи чак толкова от възрастта. Мисля, тези смъртни случаи са, има и 40 годишни колеги, които са починали, 50 и така нататък. Защото, вероятно, в по-голямата част те се заразяват точно на работното си място. Не мога да кажа, най-вероятно да. С COVID. Да поговорим за вас и за вашия личен опит. Вие
всъщност, защо започвате да се занимавате с стоматология? Доколкото знам, това е... Имате семейен пример за това нещо? Да. Ами, моят баща също е стоматолог. И най-вероятно това ме е потикнало, нали, да продължа. Детска мечта ли е? Или по-скоро ами, в израстването взехте това решение? Детската мечта беше да стана футболист на по-скоро вече на една по-така зряла възраст в гимназията осмислих нещата и се насочих към стоматологията. Вие посещавахте ли кабинета на баща си, например, когато бяхте малък? Има ли промяна в стандартите за стоматолозите преди години и днес? Промяна на начина, по който изглеждат нещата в един стоматологичен кабинет? Да, аз от малък съм по стоматологичните кабинети. Той имаше няколко практики, така че имам наблюдения. Със сигурност стандартите се промениха, нивото на стоматологията в България вече мога да кажа, че е изключително високо на световно ниво. Не е случайно и хора от цял свят идват тук да лекуват зъбите си. Не само заради цената, но те знаят, че ще получат много качествена услуга. Така че всяка година мисля, че надграждаме абсолютно своите качества, оборудване и всичко вот свързано с нашата практика. Знам, че на доста места по света, включително и на Запад, такова лечение продължително, каквото се прилага тук, не съществува. Тоест, там има по-скоро практика да се извади зъба или някакво подобно генерално решение на един проблем, вместо да се лекува няколко пъти подред. Това така ли е? Ами, мисля, че и така и не е така. В зависимост в коя държава за коя държава говорим, особено ако пациентите отиват да ползват такива здравоосигурителни каси и такива подобни фондове, там нещата не следят много добре в чужбина. По мои наблюдения, качеството, което там се предлага, не е на достатъчно високо ниво. Така че предполагам, че тук В България нивото със сигурност е високо. Може би една от причините за това стоматологията в последните години да е модерна професия, защото все повече хора кандидатстват стоматология. Все още ли тези тенденции са верни? Все още ли интересът към професията ви е толкова голям? Ами абсолютно да. Всяка година все повече стоматологи завършват университетите. И това е нормално, защото повечето хора си мислят, че професията е високо платена, много интересна и така нататък, но също трябва да се знае, че е много трудна и отговорна и не е за всеки. Но в България доста добре се развиват нещата. Мен единствено ме притеснява цялата тази работа, че може би ще стане едно пренасищане в бъдеще. Тук идва и следващия ми въпрос. Не е ли твърде голяма конкуренцията, след като има толкова стоматолози вече на пазара, от които да избираме, при кого да отидем? Ами, конкуренцията е голяма, но конкуренцията е много хубаво нещо, защото не те оставя да занемариш своето образование, своята практика и така нататък. Означава ли тази конкуренция обаче, че и качеството на услугите е достатъчно високо навсякъде? За мен означава, особено в София, по-големите градове, качеството мисля, че е на много високо ниво. Пациентите вече са много образовани в всяка една тема за здравето, така че може би преди е било по-лесно да ги манипулираш един вид, но вече ако нещо не се свърши както трябва, те веднага го разбират и просто няма да се върнат при теб. Защо ви избрахте имплантологията? Ами, имплантологията дава почти неограничени възможности за възстановяване на усмивката. Така че, може би това е една от причините,
заради които избрах да специализирам в тази тема. Защото дори хора, които от години са били без зъби, с подвижни протези, които не са могли да се хранят, вече с нарушено общо състояние, фактически ние с помощта на денталните импланти може да възстановим тяхната първо дъвкателна функция, след това и естетиката, и да им дадем едно самочувствие за по-добър живот. За всички ли са подходящи? За всички ли може да се, за всички състояния или за всички възрасти, може би може да се поставят импланти? Ами, възрастта като цяло не е ограничение за поставянето на дентални импланти. Може да се поставят след като е завършен вече лицевия и костния растеж на човек. Обикновено след 18-20 годишна възраст може да се поставят импланти. До 90-100 годишни пациенти е имало случаи. Има ограничения в индикациите за поставяне на дентални импланти. Най-вече това са някакви общи заболявания, също така локални ограничения, като липсата на достатъчен обем кост. Но вече тези ограничения биват преодоляни с нови процедури, чрез които може да увеличим обема на коста и поставянето на имплант да бъде възможно. Така че повечето случаи, повечето пациенти могат да получат лечение с дентални импланти. Не трябва да забравяме също обаче и финансовата част на нещата, защото лечението с импланти повечето случаи е доста по-скъпо от едно лечение с подвижни протези или с така наречените мостове. А защо излиза по-скъпо? Ами, има няколко фактора. Първо, самите дентални импланти са доста скъпи. Второ, отговорността, която носи всеки дентален лекар, когато поставя импланти, е доста голяма. И необходимите качества, необходимото обучение, което е проведено през годините, има своята цена. Всеки ли може, всъщност хората страхуват ли се от поставянето на импланти? Можете ли да ни обясните, има ли нужда от този страх? Болезнено ли е една такава процедура? Ами, хората абсолютно се страхуват по мои наблюдения. Но след като се проведе един разговор с пациента и му се обясни какви са рисковете, какви са предимствата, недостатъците, обикновено страха намалява. Винаги има страх и по време на самите процедури, но след като видят, че става много лесно, бързо и в повечето случаи без никаква болка или дискомфорт, се оказва, нали, че техните притеснения са неоснователни. Особено в последните години, с напредването на технологиите, вече можем да намалим много травмата по време на операция. И възстановителни... С други думи, да не боли чак толкова много. Да, за крайния потребител, общо взето да намалим болката. В последните години навлезаха в имплантологията така наречени 3D хирургични водачи. При тях предварително на компютър планираме и поставяме виртуално имплантите в червеста, точно в позицията, която искаме да бъдат. И след това, чрез тези хирургични водачи, много бързо и лесно ги поставяме реално в устата на пациента. Дори е възможно да се поставят без да се, така да го кажа, без да се цепи венеца, да се реже. Направо може да се поставят през
Венеца. Ето, и... успокоихте голяма част от нашите зрители, които вероятно, които са се колебаели дали да прибегнат до тази процедура или не. Много е важно обаче да кажем, каква е терапията, която самите пациенти трябва да прилагат? Има ли нещо специално, което да правят вкъщи или пък колко често да идват на прегледи при вас? Какви хранителни добавки, например, да приемат? Ами, ако говорим за... като общо профилактика на зъбите като цяло. Да, и вероятно след интервенция също е важно да се прави, да, нещо подобно. Аз в моята практика препоръчвам да се използват пробиотици. Първо, те подпомагат развитието на една полезна микрофлора в устата, на едни полезни бактерии, които имат няколко положителни ефекта. Първо, намалява риск от кариес, второ, намалява риск от пародонтални заболявания, т.е. гингивит и пародонтит, т.е. заболявания на венците. И трето, когато имаме хирургични интервенции, например поставяне на импланти, също така след вадене на мъдреци, въобще някаква хирургична интервенция, пробиотиците изключително много помага за бързото възстановяване на след операцията. Какви точно трябва да са те? Какви са съставките, които можем да приемаме в различните случаи, които споменахте? Ами, аз се доверявам на фирмата... Само да не сбъркам името. Няма проблем. Можете да ни кажете и какви са съставките, например, какви са растенията, които се използват въобще, как точно трябва да се приемат те? Пробиотиците съдържат млечнокисели бактерии, най-така приложимите, от които са Lactobacillus bulgaricus, която може би е по-известна на всички. Също така Lactobacillus rhamnosus и Lactobacillus reuteri. Тези три млечнокисели бактерии по различен начин повлияват микрофлората в устата. Освен това, в пробиотиците се задържат много витамини. Витамин D, C, B и други, също така аминокиселини, които подпомагат като цяло и общото здраве на пациента. Прилагат ли го често пациентите? Слушат ли ви, когато им препоръчвате да правят подобна терапия? Ами, пациентите, които искат да получат едно добро, един добър крайен резултат от лечението, се слушат в своите лекари. Аз винаги, когато ни предстои операция, е хубаво да се ползват и антибиотици като предпазна мярка против развитието на инфекция след процедурата. И винаги, когато ползваме антибиотици, е хубаво да ползваме и пробиотици, така че аз винаги предписвам пробиотиците. Тъй като те запазват полезните бактерии в устната кухина и в храносмилателната система като цяло. Също така наблюдавам много по-бързо възстановяване на лигавицата, на венците и много по-добър оздравителен процес. Може би... При спазване на всички препоръки. Със сигурност е така. На финала на нашия разговор, доктор Богомилов, кажете ми какъв е вашия най-кратък съвет към пациентите, които ходят често на профилактика и редовно, и към тези, които не го правят. Ами, на тези, които ходят на профилактика, мога да ги поздравя само, защото профилактиката е най-добрия начин за поддържане и най-евтиния начин за поддържане на орално здраве. На тези, които не ходят, искам да кажа, че посещението при денталния лекар един или два пъти в годината е силно препоръчително, да не кажа задължително, ако искат техните зъби и венци да бъдат здрави. Също така, като профилактика, пак мога да препоръчам пробиотиците Пролакт, които могат да се използват ежедневно. Има много изследвания, които
доказват положителното въздействие на пробиотиците върху оралното здраве. Така че ежедневният прием на пробиотици за мен е доста добър начин за превенция от всякакви орални заболявания. Много ви благодаря за това гостуване и за ценните съвети, които дадохте на зрителите на Quad Health TV. Лекарят по дентална медицина, доктор Любомир Богомилов, беше мой гост. Продължаваме след малко. Останете с нас.